удавиме в твоите очи, удушиме в твоите коси. С устни сега ме уби, нека ме боли, нека ме боли. Слушай песента ми, се смей, лоша смет, бъди до край ме разпили. И нека боли, само тази болка още ни подсказва, че съм още жив и съм до теб. Хайде накажи ме, хайде нарани, Танци група Куко Бет. Уважаеми зрители, докато в България една по една фалират болниците, в Дубай отварят... В Дубай отварят нови болници. Вижте за какво става въпрос. За здравето на вашата Камила. И цитирам, в Дубай беше открита болница за Камили за 10 милиона долара, оборудвани със съвременни операционни зали и най-модерна медицинска техника. Цената на една хирургическа операция започва от 1000 долара, а рентгенова снимка или видеозон се таксуват 110 долара. Край на цитата, за да коментираме всичко това. Сега при мен е един човек, който занимава с Камили, човек, който неговите Камили се явяваха преди на конкурса за най-красива Камила. Това е камиларят Ибн Ебн Ал Камил. Здравейте, добър вечер. Здрасти. Хабиби. Как си? Потя се. Моля? Потя се малко. Само ще ви но помоля. Съм добре. Само ще ви помоля. Ще... Само ще те помоля. Ще помоля най-откровенно да... Хабиби. Какво бе? Какво искаш бе? Какво бе? Какво е това? Шест пръста. За... Как са шест бе? Пет са бе. Вие сте еволюирали. Шест пръста. Пет са бе? Как... Какво правиш бе? Седни. Седни там бе. Как? Седай бе. Кажи сега за болница. Представи на ахкасто. Защо ми говориш на бе, хабиби? А това е с любезност. Просто а, при вас бе е вие. Да, да, при нас бе е вие. Бе? Да, бе. А е? Моля? А е? Е... Да, е същото като при нас. Да, дайте сега, хабиби. Господин, да, кажете сега... Потяса, ви... потяса, хабиби. Защо? Реших да пия бира. Е, това не е лошо. А на таз жега в пустинята пениса, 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 пениса не са лап. Аз, хабиби, аз, хабиби, съм любител на хамили. Да. Буквално любя хамили. Да, Аз се казвам Ибн Ебн Ал Хамил. Да, разбрах, да. А брат ми се казва... Как? Ибн Ебн Ал Овса. Да, това го знам. А имаме, хабиби, да? Един братовчет в Германия, да? Който се казва Ибн Ебн Ал Ризеншнауцер. Ризеншнауцер? Ризеншнауцер. Добре, кажи сега за болницата за Камили в Дубай. Какви манипулации предлагат? Аз за първ път чувам за болница за Камили. Ми е люб... Как? Какви хабиби? Ами не знам. Не ги ли знаеш? Не, нямам представа. Типичните. Да. Изправяне на гърбица. Лифтинг на гърбица. Да. Гърбене на гърбица. Гърбене на гърбица. Лично аз съм най-доволен от това, че има ти клиника за освежаване на хамилски стъпки. Добре. Хабиби, дес... можеш ли да кажеш нашата поговорка, ама бързо. Камила под Камила.
бързо. Ако ти кажеш тази поговорка Хамила под Камила, бързо, значи ти, Хабиби, си наш приятел. Добре, дай сега да говорим за болница. Ако може, Кристиан Илиев. Дай, как? Камила под Камила, бързо. Да, 10 милиона долара не е ли много за болница за Камили? Това... А, не. Не е много, Хабиби. Така ли? Ти толкова си дал само за китари на Цветан Недялков. Въобще не е много. Добре. Вай, Хабиби. Ракия? Ракия? Не. Тази болница не е ли малко скъпо, бе? Скъпо е, ма. Да? Скъпо е, ма. Имаме един втори братовчет, да ти кажа, преди болницата. Да. Бит Ебн Алсхим. Но скъпо е, Хабиби. Излиза ми да ги вода по-евтино на мол. На мол ли? Отколко на болница. Ама нищо, аз пари, Хабиб, имам. Да. Щото в задния ми двор намериха нефт. Айде бе! Това не е метафора, Хабиб. Наистина, бутнаха сонди дълбоко навътре в задния ми двор и откриха нефт. И едно парченце чушка. Вред, имаш и лист, листо. Добре, твоя Камила. Водил ли си в болницата, твоя Камила? Листо и от сърминки. Твоя Камила. Сърминки. Водил ли си в болницата? Веднъж, Хабиб, водиха една от хамилите, да? За да я правят рентгенова снимка. Защо? Не знам. И как не знаеш? Струваше ми се нещо хърбава. Как хърбава? Гърбава. Хърбава или гърбава? Как се казваше? Знаеш ли как се казваше доктора? Как? Ибн оперир Ал Камил. Добре. Защо харесваш толкова много Камили, бе? Това не е ли нещо... Защото са уникални животни. Кое е уникалното? Една хамила, да? Може месеци въобще да не пие вода. И това... Без да си турни нещо в устенцата. Въобще капчета обаче без да турне капчица вода в устенцата. Единствен друг, който се доближава до подобно постижение, почти да не пие вода, е Иван Ласкин. Добре, не можеш само за това да обичаш Камили. Има и друга причина, нали? Ти си бил голям психолог, Хамили. Нали? Как? Прав си. Хамилите сякаш ме пренасят в един друг свят. Какъв свят? Когато съм с хамилите, се замечтавам. Сега забравям за злободневните неща, забравям за проблемите в къщи, забравям, Хабиб, проблемите в работа, забравям, че не е прието да правиш секс с хамила сутрин, обед, вечер по два пъти. Чакай, а жени харесваш ли? В смисъл, дали харесваш жени човеци, жени homo sapiens, харесваш ли жени човеци? Не, как не, отдавна не. Как от... Не, нямам интерес. Хабиб, не. Не. Чуждо е за мен, Хабиб. Моля? Въпреки, че не искам да нарушавам семейната традиция, да, харесвам. Няма да нарушавам. Харесвам. Много харесвам сегашната мис България. Така ли? Бих си турил един нейн плакат на стената. Защо? Не знам защо точно. Може би защото и тя има гърбица. Само че на лицето. Къде има гърбица? На лицето. По-точно на носо. Исти впечатлението от... Моля? Вай, колко си голям, Хабиб. Едър си, Хабиб. Хубаво е тука, Хабиби. Цветан Недялков кихна. Какви сте впечатленията от България? Лоши. Как лоши? Нас, арабите, ни наричат жестоки и фанатици. Ама вие сте много по-брутални от нас, Хабиб. Защо бе? Защото
наидвали минах по край едно ваше село. И там селените ми тричаха две хамили. Добре. Няма как са ги тричали? Е така. Добре, ти как дойде до тук, бе? На гърба на хамила. И как на гърба на хамила? Не те ли спряха? Не може да идваш на гърба? Не. Помислиха ме за много изобретателен циганин. Уважаеми зрители, вижте един креативен подход към рекламата. Е, така се прави. Нашенец пусна на РАП видео обява, с която продава колата си. Край на цитата, за да обсъдим този иновативен подход към иначе скучната сфера на обявите за коли. Сега при мен е рапърът 100 кила. Здравей, 100 кила. Здрасти, Кеде! Здрасти! Моля? Здрасти, Кеде! Здрасти! Не съм Кедър, а? Да, бе, да, бе, извинявай, знам, бе, ти си друго дърво. Добре, не се вързвай, бе, майка. Кажи сега, какво мислиш за рап обявите? Ми супе, и аз така си продадах старата кола, с такава обява. Слушай, какво рапирах. Купете си колата, колата на килата, че вчера от тутулара остъргах и боята. Колата ми е скъпа, тъмън зелеля гошка, мали! Салона ти е кожен, шасито и е трошка. На задната врата погледнеш ли отблизко, написал с пирон. Forever, шнур за Криско. А? Добро е, нали? Добро е, нали? Уважаеми зрители, ще се видим само след рекламите. Понякога в живота не ти е до музика и песни. На друг път една песен, една мелодия може да те съживи, да ти даде емоция, да продължиш напред. Да те накара да се почувстваш по-добре. Аз ще ви разкажа за своя живот чрез музиката в четвъртък, нещо лично в шоуто на Слави. Уважаеми зрители, страшно ми хареса този рап, който произнесе преди рекламите. Това е рап обява, бътленце! Рап обява! Може ли още веднъж да го кажеш? Искаш още да ще кажа моята рап обява, с която си подава колата. Веднага. Имаше. Купете си колата, колата на килата, че вчера от тутулара остъргах и боята. Колата ми е скъпа, тъмън зелеля гошка. Мали! Салона ти е кожен, шасито и е трошка. На задната врата погледнеш ли отблизко, написал съм с пирон. Forever, шнур за Криско. Добре, не е ли подвеждащо такава обява? Искрати ме с този въпрос! Виж гей, Коста! Мога ли малко да погледам? Ела, моето момче, ела! Пусти човека да влезе! Ела, седи тука! Ти чу ли към въпрос ми зададе човека? Водещия, това е! Ти си учил журналистика, майка, ела! Виж сега! Че интересно! Значи, говори за обявите за коли! Моята обява може и да е подвеждаща, но ти нямаш право да ме критикуваш, защото самия ти рекламираше подвеждащо една кола. Сеща се, онова Ферари, дед много го фалише и какво се оказа? Не пали. Нали така, Дърт Вейдър? Много е хубаво тук, хабиби. Бре, други обяви са... Какъв е тоя циганин? Ай, сай ти! Братовчет? Спазай! Етичният закон, не можеш такива работи да казваш. Други... Арабеска такава. Аз малко ще погледам Хабиб и тръгвам. Други той ще го набие след това, да знаеш, бъдмец. Ходи ми до туалетна и не мога да... Кай. Други обяви с рапиране, пускал ли си... Много добър въпрос. Зашеметяваш. Хубав въпрос, Хабиб. Сигурно го е прочел от тефтерчето на Кевок, нали? А, майка. Пуска се, разбира се, обяви. Веднъж си така си подадах гащите. Обявата гласеше. Продавам моите слипове. Снимал съм ги в клипове. Памучни, 100%. Уши ги продуцента. И сега, тук между другото ми трябваше помощта на гениалния Вайло Вълчев, защото трябваше текста да продължи така. Купете си гащите на килата. Майна, не миришат хич на лай
Или там на квото се имува с Майна, разбираш ли? Майя, гей, не успях много да го заинтригувам. А? Няма да те питам. Точно така. Хабиби. Добре, виж какво. Хабиби, тук е много забавно, много е хубаво. Много. Мога ли... Мога ли да остана... Хабиби, мога ли да остана в вашата държава? Може, сега. Сега искам да коментираш една друга новина. Кажи. Криско стана жена. Добър ден! Страшна новина ми. То това, как да ти кажа, все едно ще да кажеш, че ти си станал чалгава майка. Криско... Криско си е джендър, ама знаеш ли къде е джендър? Абе чакай бе, това не е верно. Не, джендър е! И горе, и долу, и горе, и долу! Вой! Ти не си от Бургас, бе! Аз защото ние от вана много ги мразим такива от Бургас. Аз съм чист хомосексуалистка, бе. Чай човека си поведе интервюто. Кажи. Какво мислиш за българския раб? Супер въпрос. Не го много питам, не въпрос. Тебе, не го питам. Мен ме питай, макар се. Уникален въпрос, уникален въпрос. Хабиб, слушай сега. Вие сте много умен, Хабиби. Значи, българския раб. Коя камера ме дава? Ето, няма да. Значение. За мен българския раб е като Григор Димитров. Има тежка контузия и е извън страната. Добре, обаче... Ти само ме питаш за моята работа, за твоята работа не ме, не ме питаш. Например, какво мислиш за телевизия? Добре, какво мислиш за българската благодаря телевизия? Благодаря ти за въпроса. Ти гледаш ли българска телевизия? Не. Аз гледам да ти обясня. Българската телевизия мога да обобщя така. Сутрин по БНТ. Денят започва с култура. Вече по BTV в шоуто на Слави. Денят завършва с култура, майка!